Изпълниха ли болниците изискването да открият COVID отделения? МВР вече помага на спешна помощ в София. Ще дойдат и нови линейки. Посетът у нас започва. Ето и още от важното днес. Съдът остави в ареста обвиняемия за катастрофата, при която загина Милен Цветков. Кристиян Николов поиска домашен арест с гривна за проследяване. Затягане на мерките срещу коронавируса на много места в Европа и протести срещу ограниченията. Тези, които измислиха мерките, нямат връзка с реалността. Те не разбират проблемите на обществото. Часове до изборите за президент в Съединените щати. За финалните опити на Доналд Тръмп и Джо Байден да спечелят гласове от специалните ни пратеници там. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. Натискът върху лечебните заведения у нас е все по-сериозен. Броят на заразените с COVID-19, които имат нужда от прием в болница, се увеличава, а леглата на много места не достигат. В столицата започват масови проверки на всички болници, къде и по колко легла за пациенти с коронавирус са разкрити. Кои са критичните места в страната? Антония Сокалинска работи по темата. Здравей! Здравейте, колеги! Новите случаи в страната у нас са за последното денонощие. Са 1225, направени са обаче и по-малко PCR тестове. 5457. Положителните проби са 22%, а 19 души са загубили битката с болестта. Най-много са случаите отново в София, над 570, а в Пловдив и в Благоевград има по 68 ново регистрирани за изминалото денонощие. Благоевградска област от седмици попада в червената зона и броят на заразените тук постоянно расте. COVID отделенията на болниците почти постоянно са препълнени. Днес в Благоевград в две болници бяха разкрити общо 40 допълнителни легла за лечение на пациенти с коронавирус. В останалите болници в региона отделенията са препълнени или леглата са единични бройки. В Стара Загора положението също е доста сериозно. Изчерпани са всички легла в инфекциозното отделение на университетската многопрофилна болница. В Шумен почти половината от леглата в държавната болница вече са за лечение на пациенти с коронавирус и въпреки това положението за настаняването там е тежко. Има проблем сериозен и с липсата на медици в Шумен. Подробностите вижте в репортажа. Четвърто COVID отделение разкриха в Благоевградската болница. Леглата за пациенти с коронавирус вече са над 100. Над 20% от леглата в нашата болница ще бъдат за лечение на болни с COVID. В Шуменската болница пък са осигурени 160 легла за пациенти с COVID, което е 40% от капацитета на лечебното заведение. Лекарите, медицинските сестри и санитарите там не достигат. Графиците се правят все по-трудно. В момента в спешно отделение навънка в линейка има още 12 пациента, които към момента трябва да вземем решение къде да бъдат настанени, което е много трудно решение, тъй като липсва и персонал, който да ги обслужва. Ако продължава с тези темпове, не може да издържи. Огромен е натискът и върху университетската болница в Стара Загора. Инфекциозното отделение е препълнено. Всички 93 легла са заети. Места няма и в съседната частна болница. Областният кризисен щаб трябва да предложи на останалите здравни заведения от областта да увеличат процента на леглата си за COVID пациенти. Общо болничното отделение за лечение на пациенти с COVID-19 е пълно до максимум капацитета. Това са 21 болни. И един болен се намира в интензивното отделение. В белодробната болница в Троян свободните легла са 9. Ние разполагаме с 79 легла, 69 от тях са определени за COVID-19, 10 са определени за туберкулоза. Искам да ви уверя, че моите колеги правят всичко възможно, но натиска е много голям. В столицата пък има лечебни заведения, които не са изпълнили нареждането на здравния министър за преобразуване на 10% от болничните легла за пациенти с COVID-19. Според разчетите на Здравното министерство, леглата би трябвало да са 1200. До момента са разкрити около 700 легла за активно лечение. Разбирате, че имаме
още свободен капацитет, който лечебните заведения все още не са разкрили. Това е основният проблем, върху който сме съсредоточили нашите усилия. Започват масови проверки в болниците, предстоят и санкции, обяви още здравният министър. Днес след обед стана ясно, че кметът на Благоевград Румен Томов е под 10-дневна карантина. Имал е контакт с заразен. Първият PCR тест, който са му направили, се оказал отрицателен. За ситуацията в болниците в страната, Антония Соколинска, благодаря ти. Полицаи, пожарникари и жандармеристи ще помагат на спешната помощ в София. Те ще транспортират пациенти с коронавирус до столичните болници. За целта са осигурени 6 линейки на пожарната и 4 буса на МВР. Емилия Димитрова е фелчер. От 14 години работи в линейка към пожарната. От днес тя ще бъде част от екипите на МВР, които ще помагат на столичната спешна помощ за транспортиране на пациенти с коронавирус до болница. Когато някой се влуши, ще оказваме първомедицинска помощ. Имам медицинската подготовка. По-голямата част от екипите на МВР са парамедици. Имало и 3 души с медицинско образование. Те ще дежурят в спешна помощ всеки ден от 9 сутринта до 9 вечерта. Ще осигуриме този часови диапазон, в който има по-голям брой повикване. С включването на екипите на МВР в работата на спешния център, столицата ще разполага с 35 екипа през деня. Тези коли ще бъдат достатъчни, за да бъдат извозвани пациентите от домовете им до лечебните заведения. Диспетчерите в спешна помощ ще преценяват кои пациенти да се транспортират от екипите на МВР. Ако е лек към среден, отива дори необорудвана кола, която само ще извърши транспорта до съответното лечебно заведение. По-тежките случаи ще бъдат транспортирани от екипите на спешна помощ. До края на седмицата столичния спешен център ще получи 17 нови линейки. И на тези 17 линейки те ще бъдат шофьор и парамедик. Няма откъде да дойдат толкова лекари. Здравният министър изрази готовност да влезе в COVID-отделение, когато силите на медиците в лечебните заведения се изчерпат. Ангелов е разпоредил на медицинския надзор да започне проверки в лабораториите. Натъкваме се на какви ли не примери за качване на резултати след ден, след два, след три. Голяма част от увеличеният брой случаи във вторник утре ще се дължи именно на некачени резултати от лабораториите. Медицинският надзор трябва да установи защо частни и държавни лаборатории не изпълняват договорите си и бавят качването на резултати в единния информационен портал. След репортаж на Посвети у нас, всички столични общински болници трябва да предоставят алгоритмите си за прием на пациенти с COVID-19. Това е заповед на столичния кмет Йорданка Фандъкова. В петък ви показахме как пациент с коронавирус чака 2 часа пред четвърта многопрофилна болница, за да бъде приет. Проверката по случая все още не е приключила. Важно е да се разбере какво точно се е случило пред болницата, за да не се повтори, заяви столичният кмет. От репортажа става ясно, че приемът на 70-годишен пациент с COVID, но в стабилно състояние и без дихателна недостатъчност, е забавен близо 2 часа, през които той е оставен да чака в линейката. Здравният министър още на следващия ден поиска оставката на директора на болницата. Без да знаем точните причини и всичко, което се е случило, и за да можем да ги коригираме и да не се повтаря подобно нещо, преди да знаем всичко това, няма да реши проблема оставка. Така че ще изчакам проверките. Има назначена проверка. Когато тя излезе с резултат, ще бъдете запознати с констатации. Утре се очакват писмените обяснения на директора доктор Аркадий Иванов. Разговарях с него, той прави своята проверка, която очаква да е готова до утре по минути, защото има ясно разписан протокол, кой какво трябва да прави. От репортажа става ясно, че Координационният център за COVID-19 насочва по телефона спешния екип към четвърта многопрофилна болница, без да предупреди самата болница за това. Не се къса никъде връзката, тъй като Координационният център се обслужва от наши служители, наши лекари, наши сестри, наши санитари. Така че там няма как да се къса тази връзка. Защо тогава екипа на четвърта градска не беше предупреден, че карате спешен пациент? За четвърта градска не мога да ви отговоря, тъй като това е било доста късно вечерта. Заместник директорът на болницата, доктор Панчо Панчев, който сам в писмо в социалните мрежи казва, че неговият глас се чува на записа в репортажа, заяви, че по решение на ръководството на болницата няма да коментира, докато не приключат проверките по случая.
72-годишният мъж от Сливен, обявен по грешка за мъртъв в средата на октомври, е починал в Сливенската болница. Състоянието му така и не се е подобрило. Миналият месец той беше закаран в моргата, където е дал признаци на живота. След това беше закаран в спешния център в Сливен. Съпругата и синът му преди седмица заявиха пред БНТ, че ще заведат дело срещу медицинското лице, издало съобщението за смъртта на мъжа. Премиерът поиска пред всяка болница, независимо дали е държавна или частна, да се организират фургони за триаж. Това е посрещане, диагностика и разпределение на пациентите според случаи, както е пред Пирогов. На работно онлайн съвещание Бойко Борисов разпореди на министрите да са непрекъснато на първа линия и да обезпечават дейността на всички работещи, защото само така икономиката ще продължи да работи и ще има средства за мерки срещу COVID-кризата. Всеки един от вас, за всеки един случай, в своята си сфера, неотстъпно на първата линия. А Хладова, не считам, че е правилно да се спират съдебните процеси. Онлайн държавата трябва да върви. Държавата не трябва да бъде затваряна. Аз съм убеден, че някъде март-април все пак ще имаме ваксини, ще имаме нещо, което ще спаси света и ще тръгнем напред. До тогава, всеки човек иска да бъде обгрижен, всяко здраве, ако може да го запазим. Мутавчийски, Балтов, Ангелов, всички тези доктори, които имат име, професори, са си изградили, трябва да са там пред болниците. Да посрещат, да помагат, да опътват, да успокояват, да лекуват. Народа ни повярва, продължава да ни държи първа политическа сила, защото само у нас има доверие, че можем да ги измъкнем в криза. Държавата поема част от патентния данък на такситата като нова антикризисна мярка срещу последиците от пандемията. Целта е да се запази сектора от фалит, жълтите автомобили да поемат част от пътниците, ползващи обществения транспорт и така да помогнат хората да не се струпват толкова в градския транспорт. Какъв ефект се очаква от новата мярка и колко ще струва на бюджета? Николай Минков е в студиото ни с данни по темата. Добър вечер, Ники. Добър вечер. Според закона за местните данъци и такси, патентът за такситата е от 300 до 1000 лева, като конкретният размер за съответната година се определя от общинските съвети до 31 октомври на текущата година. Новата мярка, предложена от Транспортното министерство, предвижда превозвачите да платят минимума от 300 лева, а всичко над тази стойност да поеме държавата. Според анализ на Института за пазарна икономика от областните градове с най-висок патент е София 850 лева, Пловдив 750, над 600 лева са в Благоевград, Варна и Бургас, но като населено място призът е за Созопол, цели 1000 лева. Иначе данъкът за такситата е най-нисък в Добрич, Перник, Видин и Стара Загора и Търговище, където той е на долния праг от 300 лева. Общият брой на такситата у нас е над 25 000, като в повечето случаи на един автомобил се пада по няколко шофьора. Все още сметките са твърде сурови, колко средства от националният бюджет ще бъдат насочени към общините, но по неофициални изчисления на година секторът плаща около 16 милиона лева патентен данък. Дали новата мярка ще проработи, доволни ли са от бранша и какъв е анализът на икономистите, вижте в репортажа. Веселин Стамов е шофьор на такси в Созопол. Оплаква се, че плаща най-високия патент у нас. Казва, че през зимата почти не работи, а това лято заради липса на туристи оборотът е бил плачевен. 50% спадам оборот. 50%. Нашия патент остана 1000 лева още от предишния кмет. Това е много. В Свищов патентът е най-нисък 300 лева и въпреки липсата на градски транспорт, браншът е на ръба на оцеляването. То няма и хора. Особено студенти, откакто се заминаха. Не бих казал, че се увеличила нашата работа. А ние сме обществен транспорт, линейки и почти всичко. За да облегчи бранша, Транспортното министерство предложи такситата да плащат само минималния праг на патента, а останалото да поеме държавата. Ако Общинския съвет приеме минимална цена на патентния данък в размер на 300 лева, разликата с патентния данък от тази година да се покрие от държавния бюджет, като всяка община ще заяви какъв брой автомобили са заплатили патентния данък и каква сума трябва от републиканския бюджет да им се възстанови.
На базата на досегашните патентни ставки, изчисленията показват, че държавата ще трябва да плати на столичната община над 4 милиона и половина лева, Пловдив 917 хиляди, Варна и Бургас над 850 хиляди. Най-малко ще са парите за малките области, като Габрово. Според икономистите, ефектът от мярката е спорен. Самото премахване на този данък не е достатъчно да спаси един сектор, който е в много тежко положение в момента. В туристическите райони проблемите са много по-големи, тъй като там резко спадане на туристическия поток и изчезването на чужденците всъщност направиха отрасъл почти несъществуващ. Тоест по-скоро този, който ще пострада в момента са общинските бюджети, тъй като те разчитат на приходите от този тип данъци. От таксиметровия бранш настояват за допълнителна подкрепа от държавата. Цени не са актуализирани от 2011 година. Това е масово в цяла България. Много хора се отказаха и ще продължава да се отказват и има вероятност даже да остане някой от градовете без таксите. От Транспортното министерство са съгласни само да повишат първоначалната такса при качване в такси. В проекта е предвидено първоначалната такса да бъде от 2 до 3 пъти от минималната цена по съответната тарифа, което няма да оскъпи кой знае колко превозите. Наредбата за по-висока първоначална такса вече е качена на сайта на Транспортното министерство за обществено обсъждане. Полицаите ще излязат на протест в неделя, след като на днешната среща между синдикати и ръководството на МВР не беше постигнато съгласие. Срещата беше заради искането на служителите на МВР да получат повишение на заплатите си от 30%, защото и те работят на първа линия срещу коронавируса. Разочарован съм. И съм разочарован не от липсата на резултата, а от причината за липса на резултата. Причините очевидно са, че Министерският съвет е внесъл проекта за бюджет във вида, в който и вие сте го видели, и че очевидно към момента няма политическа воля да имат промени в това отношение, що се касае до Министерство на вътрешните работи. Съдът не пусна Кристиян Николов от ареста. Обвиняемият за катастрофата, при която загина Милен Цветков, поиска да бъде при семейството си в този, по думите му, тежък за него момент. Съдия Петър Стоицев обаче заяви, че Кристиян е безотговорен, лекомислен, самонадеян и опасен за обществото. Иво Никодимов следи казуса повече от половин година. Добър вечер, Иво. С какви мотиви Кристиян поиска да излезе от ареста? Добър вечер. Този път Кристиян не поиска свободата, за да продължи образованието си в Германия. Пред съда той обясни, че иска да е с семейството си, знае какво го чака и е готов да поеме отговорност. Адвокатът му пък подчерта, че Николов е зад решетките вече 7 месеца. Разследването е на финалната си права и той не може да повлияе на свидетели или да попречи на събирането на доказателства и да въздейства по този начин негативно на разследването. Репортажът направихме заедно с Станислав Златев. Кристиян Николов за първи път влезе в съдебна зала, за да поиска съдът да го пусне под домашен арест с електронна гривна за проследяване. Предсъдебният състав заяви, че изказва най-искрените си съболезнования на семейството на Милен Цветков. Оплака се, че медийната атака го смазвала, но не пожела да каже своята версия за катастрофата пред медиите. Какво ще кажеш пред... Николов поиска да се върне при семейството си в този труден момент и заяви, че няма да шиканира процеса. Прокуратурата обаче контрира, че с поведението си той прави точно обратното. Поискала отново да бъдат разпитани редица свидетели, както и отвод на вещи лица по експертизите. Именно направените множество други искания извън тези по разследването, по които са произнесли. Адвокатът на Николов защити тезата си, че Кристиян няма да се укрие, ако не е в ареста, нито ще извърши друго престъпление. Подчерта, че след като е преживял първоначалния шок, вече съдейства на разследването и е дал обяснение за случилото се. Има дадени обяснения, те са в корицата на делото. Към момента предстои именно произнасяне по направените от него искания и съответно решаване на досъдебното производство по същество. Съдът обаче беше категоричен. Според доказателствата Кристиян е осъзнавал, че на кръстовището има автомобили и пешеходци още на 200 метра преди да застигне и удари колата на Милен Цветков. Имал е възможност да спре, но вместо това е увеличил скоростта значително до 99 км в час при разрешени 50. Съдията заключи, че поведението му е било безотговорно, лекомислено и самонадеяно. Според съдия Стоицев, Кристиян Николов е опасен за обществото, може да се укрие, както и да извърши друго престъпление и по тази причина трябва да остане изолиран. Иво, кога се очаква да бъде внесен обвинителния акт?
Прокуратурата иска очевидно да внесе обвинителния акт преди да изтече максималният 8-месечен срок, в който може да бъде задържан обвиняемият, без да има внесен обвинителен акт в съда. Прави впечатление обаче, че използвайки пък всичките си права на защита, Кристиан Николов е направил искания, с които максимално да забави работата по изготвянето на документа. Той дори е обжалвал отказ на прокуратурата да го освободи, веднага след което пък е внесъл и искане в съда, заради което днес имаше съдебно заседание. Днешното определение на съда не е окончателно, то ще бъде обжалвано и след седмица ще се гледа от апелативния съд, което е още една причина за забавенето. Явно обаче, че целта на прокуратурата е в рамките на следващия месец обвинителен акт да бъде внесен. По темата Иво Никодимов, благодаря ти. Обвиняемият за жестокото убийство на 18-годишната Андрея от село Галиче е направил самопризнание за извършеното престъпление. Днес във Врачански окръжен съд беше даден ход на делото за убийството, извършено на 11 януари тази година. Срещу обвинение за убийството Аксел Олеков има повдигнати 4 обвинения за влизане с взлом, грабеж, изнасилване и убийство. Според наши източници, обвиняемият е признал вина за убийството, но е отрекал да е изнасилвал Андрея. Пред сградата на съда и днес близки и приятели на жертвата направиха мълчалив протест, с който настояват за по-строга присъда. В съдебната зала пък подсъдимият даде съгласие да не бъде разпитван всички свидетели и вещи лица. Бащата на Андрея отказа да влезе в съдебната зала, близки на обвиняемия не дойдоха на процеса. След 3 дни на увеличение на жертвите от земетресението в Егейско море, те вече са 92, днес спасителите извадиха живо 3-годишно момиченце от рухнала сграда в турския град Измир. Малката Елиф вече е в болница, докато спасителите продължават претърсването на други 8 сгради. Двете и сестри и брати бяха открити живи в събота заедно с майка им, но едно от децата почина по-късно. От друга сграда е спасено и 14-годишно момиче. Ранените в Измир са близо 1000. Според властите, под един от рухналите блокове, вероятно има още около 20 затрупани. Трусът от 7 степен в петък е най-смъртоносният за Турция от близо десетилетие. През 2011 в източния град Ван подобно бедствие взе повече от 500 жертви. Германия отнесе в частична блокада заради COVID-19. Италия също затяга мерките от утре. Музеите затварят, през почивните дни няма да работят търговските центрове, а броят на пътниците в обществения транспорт ще бъде намален с 50%. Със засилването на мерките нараства и недоволството срещу тях. Повече от Биляна Бонева. Убийци, убивата Италия. Гневните скандирания замениха аплодисментите и песните от терасите, които сплотяваха Италия в първата вълна на пандемията. Недоволството е насочено срещу правителството и ограничителните мерки. Десетки собственици на заведения и ресторанти и днес протестираха в Рим. Тези, които измислиха мерките, нямат връзка с реалността. Те не разбират проблемите на обществото. Някои от тях никога не са работили, не знаят какво е да имаш собствен бизнес. 12 ранени и над 30 задържани. Такава е равносметката от ожесточените протести през почивните дни в Испания, която е в 6-месечно извънредно положение. Мадрид се проведе мащабна полицейска операция срещу нелегални частни партита. Акция имаше и срещу заведения, които работеха независимо от забраната. В един от проварените барове пожарникари разбиха вратата, защото собствениците отказваха да отворят. В Германия полицията също издирва нарушители. За да се овладее втората вълна на пандемията, отнес социалния живот там е по частична блокада. Кой ще бъде 46-я президент на Съединените щати? Само ден ни дали от изборите за Белия дом. За финалните опити на Доналд Тръмп и Джо Байден да спечелят доверието на избирателите следва в емисията. Ден преди края на надпреварата за Белия дом, защо не гражданите, а членовете на електоралната колегия избират американския президент? Кои са щатите, чието избор може да се окаже решаващ за изхода от вота? Защо числото 270 е заветният брой гласове, към който се стремят кандидатите? Избирателната система в Съединените щати разяснява Джанан Дорал.
Доналд Тръмп или Джо Байдън? Съвсем скоро ще разберем кой ще бъде 46-тия президент на Съединените щати. Избирателната система отвъд океана обаче често е трудна за разбиране на стария континент, а понякога ражда и прецеденти, като това спечели ли е народния вод, да не спечели Белия дом. Така се случи и на изборите през 2016-та, когато кандидатът на демократите Хилари Клинтън спечели народния вод с 48,5% срещу 46,4% за Тръмп, но загуби този на избирателната колегия. Причината. Макар над 233 милиона американци да имат право да гласуват и средно около 50% да го правят, всъщност те гласуват за избирателна колегия. Именно колегията определя кой ще бъде новия президент. С 538 имащи право на глас в нея, победителят се нуждае от подкрепата на поне 270 от електорите. На предишните избори Тръмп спечели повече от необходимото – 306 гласа, а Клинтън – 232. Всеки щат има съответния брой електори, които обикновено са привърженици на една от големите партии. За слабонаселени щати, като Аляска, Уайоминг и Монтана, например, техният брой е 3. Най-гъсто населеният – Калифорния – има 55. Макар и в повечето случаи да се съобразяват с народния вод, се е случвало да подкрепят кандидат по своя преценка, а не този, за когото е гласувало мнозинството в техния щат. На изборите през 2016-та 7 от електорите пуснаха бюлетина за друг кандидат, а именно 5 за Тръмп и 2 за Клинтън. В някои щати има закон съответния вод да бъде анулиран, но в други електорът просто е определен като нелоялен, но с това изходът от изборите не се променя. И докато някои щати са твърди привърженици на Демократическата партия, а други на републиканците, накрая всичко се решава от това, кого ще подкрепят колебаещите се щати. Тези, в които живеят понякога почти поравно привърженици и на двете партии. Тази година колебаещи се щати са Тексас, Пенсилвания, Охайо, Айова, Флорида, Уисконсин, Джорджия, Северна Каролина, Аризона и Мичиган. С особено внимание следим изхода от вота и в три щата – Охайо, Тексас и Флорида, които често наклоняват везните в полза на единия кандидат. Повярваха ли американците, че Тръмп може да направи Америка отново велика? Ще остане ли в Белия дом за втори мандат? Или Джо Байдън отново ще се върне там, но този път не като вице, а като президент? Целият свят е в очакване на отговора. Предизборният маратон в Съединените щати продължава. Двамата кандидати за овалния кабинет, Доналд Тръмп и Джо Байдън, ударно агитират в своя полза. Ключът към резултатите се крие във въпроса. Ще накажат ли американците президента Тръмп за реакцията му на коронакризата или ще го подкрепят за нов мандат? Попитахме лекари в Съединените щати за техния анализ на ситуацията и защо ударът на пандемията върху страната беше толкова тежък. Репортаж на Цветелина Йорданова и оператора Танас Атанасов. Доктор Зет. Така пациентите наричат доктор Звездомир Замфиров. Поздравяват го с признателност навсякъде в Анаполис. В столицата на Мериленд докторът пристига преди 20 години, като оставя блестяща кариера у нас и започва от нула. Сега има клиника за спинални и ортопедични заболявания и регенеративна медицина. Републиканец по убеждения, лекар по душа. Тръмп е така наречения бизнес-френдли президент. Той намали някои данъци, но и значи обичан или мразен направи някаква разлика. Доктор Замфиров не е на първа линия в борбата с COVID-19, но като лекар смята, че американските му колеги са си свършили страхотно работата. Това, което мен ме притеснява и всъщност не ми дава така спокойствие, че COVID, ситуация с COVID се политизира. Не може една партия да има едно мнение, друга партия друго за отношение как ще се предпазва, какви мерки трябва да се взимат. На западното американско крайбрежие, в Сан-Франциско, друг лекар търси причините за тежкия удар на коронавируса върху Съединените щати. Доктор Харис Маскет, специалист по вътрешни болести с над 20 годишен опит, преподавател в университета Бъркли. Според него причините са свързани с внасянето на вируса в страната отвън, неспазването на ограничителните мерки
и поведението на американските лидери. Лидерите на тази страна не са в разбирателство с специалистите по общественото здраве от самото начало. От това проистекоха противоречиви послания към хората. И заради липсата на единна реакция, нямаше ясен план, нямаше ясни инструкции. Пандемията и президентските избори образуваха перфектната буря. Коронавирусът преформатира кампанията и вота. Битката за Белия дом промени отговора на заплахата от COVID. Тази пандемия трябва да се вземе сериозно, но не мисля, че живота трябва да спре. Не мисля, че трябва да се затварят бизнеси, да се затварят икономики, ако всичко се прави с правилно приложени защитни мерки. Смятам, че рано или късно ще го овладеем. В определенето на мерките не трябва да има крайности, убеден е доктор Замфиров. Пандемията дойде в изборна година и за нещастие, за неудобство на администрацията на Тръмп дойде по време на изборите и едно такова затваряне се отрази на икономиката. Сега, разбира се, той нямаше интерес от затваряне от локдауна, затваряне на бизнесите и на държавата и така се опита да намали значението на проблема за пандемията, което не се прие много добре. Всеки, който вярва, че COVID-19 е важна тема, ще гласува за вице-президента Байден. Хората, които не вярват, че COVID е проблем, ще подкрепят президента Тръмп. Вероятно ще видим, че ако пандемията е от съществена важност за повечето американци, тогава Байден ще стане президент. Ако повечето американци не се тревожат за COVID, тогава президентът Тръмп ще спечели. От Анаполис до Сан-Франциско, както и навсякъде по света, лекарите се превърнаха в героите на годината. А кандидатите за президент ще получат своята оценка по лидерство съвсем скоро. БНТ с нова подкаст рубрика «Американската мечта». Нейни автори са международните ни редактори Биляна Бонева и Милен Атанасов. Те ще търсят измеренията на американската мечта през различни истории и съдби. Първият епизод, който вече е публикуван на сайта ни, е за пътя на една млада американка от Софийската чистота до титлата професор в Калифорнийския университет. Ето кратък откъс от разговора с Елена Ресник. Целият разказ може да чуете на сайта ни и официалните канали на БНТ. О, моята американска мечта е да се преместя да живея в България. Америка е... не знам. От една страна България много ми липсва. Всеки ден ми липсва. Липсват ми приятелите, липсва ми красотата на вашата страна. Не се чувствам закотвена в Америка. Така че, може би, моята американска мечта е да напусна Америка. По информация на Посвети у нас, външният ни министър Екатерина Захариева е в Берлин за среща с представители на правителството на Република Северна Македония. По време на разговорите България ще изложи условията, при които би подкрепила започването на преговори на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. Остават броени дни, в които Европейския съюз трябва да вземе решение дали да започнат преговорите по същество. Продължават ли протестите срещу правителството и главния прокурор, след като вчера организаторите от отровното трио заявиха, че вече спират всекидневните прояви и ще изразяват недоволството си с определени събития. Протестиращите от така наречения Орлов град обаче, заедно с майките от системата ни убива, заявиха, че ще продължат да се събират всяка вечер в триъгълника на властта до постигане на целите на протеста. Тази вечер те решиха да напуснат шадревана пред президентството, за да се разграничат от мястото на протеста на отровното трио. Присъединиха се към майките от системата ни убива при палатковия лагер и блокираха булевард Дундуков пред Министерския съвет. Отново мащабен ремонт в столицата се оказа некачествен. Става дума за трамвайното трасе на булевард Константин Величков. В края на 2018 година там започна ремонт на стойност 1,5 млн. лева. Две години по-късно трасето изглежда така, все едно ремонт въобще не е имало. От общината обясниха, че тогава се извършило само преасфалтиране, а трасето има нужда от цялостна реконструкция. Големи пропадания, дупки и пукнатини са само част от дефектите, които могат да се видят по трамвайното трасе на булевард Константин Величков. Първата фирма-изпълнител беше отстранена и глобена именно заради нарушение в асфалтовата настилка и неспазване на срока.
Още през 2019 година, само месец след края на ремонта на трамвайното трасе на булевард Константин Величков, стана ясно, че ремонтът е некачествен, а в асфалта има множество пукнатини. Сега, година и половина по-късно, нещата изглеждат още по-трагични. Но по-притеснителното в случая, че в официален отговор от кмета Фандъкова до мен, става ясно, че се прави оглед на трасето, правят се огледи на трасето и всички констатирани дефекти са отстранени. Заместник мета по строителството на столичната община обясни, че на трамвайното трасе не е извършвана цялостна реконструкция, а само текущ ремонт. В стойността му влизат и така наречените делинеатори, както и при изграждането на островчетата. Вече са минали 2 години, в които там се осъществява така нареченото споделено движение, както на трамвайте, така и на автобусите. За да не го водим този разговор пак след 2 години, ние сме наясно, че там е необходимо да бъде извършен основен ремонт, включително конструкцията на трамвайния релсов път. Направили сме такъв проект. За сега обаче финансиране за този проект не е предвидено. И една особена история. Бракониери, хванати на място, опитаха да прегазят пазачите, блъснаха се в дърво и разпиляха незаконния улов. Случаят е от варненския язовир Цонево. Служители на сектор рибарство и контрол хванали рибарите да ловят с мрежи на забранено място. По време на рутинна проверка, служителите на агенцията забелязали лодка с 2 души на борда, които вадили мрежи от язовира. След като прехвърлили улово и оборудването си в чувал, нарушителите спрели на брега, качили се в джип и потеглили към село Аспарухово. Там патрулната кола препречила пътя им. В абсолютно нетрезво състояние, включи на първа скорост, даде рязко газ и единствено много добрата и бързата реакция на колегата успя да предотврати автомобила на бракониерите да не мине върху него. Бракониерите обаче не спират до тук. Даде рязко назад, помъчи се да мини още веднъж отгоре. Успяхме да избегнем това нещо. Бракониерите успели да избягат с джипа. Суматохата обаче се блъснали в дърво, от багажника изпаднали рибата, мрежите и двигателят на лодката. Инспекторите подали сигнал на телефон 112 и на място пристигнали полицейски екипи. Оперативна група веднага установи кое е лицето, защото ние много добре го познавахме. От доста време ги следяхме с бракониерските си набези. На нарушителите ще бъдат съставени няколко акта за извършване на незаконен стопански риболов с мрежи и отказ да бъдат проверени. Глобата е над 6000 лева. Разследващите са установили, че лодката е крадена. Бракониерските набези зачестяват, казват инспекторите. През последните 5 дежурства те са извадили 2 км мрежи и са конфискували 3 лодки. А какъв е генетичният код на древните българи? Дискусия по стария спорт тази вечер в История БГ с Георги Ангелов. Така завършваме. Още новини четете на сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Приятна вечер. Приятна вечер.